Цвети лазарува за пети път и е най-голямата лазарка в село Негован. Малките лазарки се възхищават и им служи за пример. А най-важното за нея в днешния празник е, че радва хората и го прави заедно със своите приятелки. Какво значи лазарството за мен? Означава да показваме с какво сме горди като българи и да правим хората щастливи, защото наистина всяка врата хората се радват и това ме кара да се чувствам много добре. Над 30 лазарки от 2 до 16 годишна възраст благословиха селото със своите песни и танци за здраве, бъракет и благополучие на дома. Пчелица медна хилядна, пчела се вила-вила около крушък и туша, да цветенце да набере и гъст мед да събере. Имам голяма дъщеря, нея вода от етоя, от 2 годишна, сега нея и много ни харесва. Трябва да се пази това. Особено както сме и на село, това е много важно за мен. А жителите на селото очакваха с нетърпение лазарките, за да ги благословят и за да има във всеки дом здраве и благоденствие. Традицията, да, и трябва да се спазва. Още от рано сутринта селото се изпълни с празнично настроение. Пазител на традициите вече няколко десетилетия е местното читалище. На Лазаров ден повелява традицията, това са общо взето момите в селото, така един вид да се представят, че са готови така да лазаруват, да се представят като момиче, вече не са деца. И в същото време, когато ходят по къщите, има повелие, че с техните благослови, както с коледарчетата, благославят къщата за берекет, за здраве, за щастие, за плодородие. На днешния ден лазарките берат цветя за венците, които ще направят за утрешния празник Цветница. Чак до мен!